Откакто Ана живее у вас, ти постоянно си тук. Еми аз, Гледаш да ни се прибираш. честно казано, ако виждам, че някой прекалено много ме задушава и ми стяга кишката, в даден момент я късам и почвам да бегам бата. Гледам, че на тебе ти е трудно. Аз се опитвам по някакъв начин на тебе да ти е по-лесно. Той очевидно не ще да е с тази жена. Много си ми генгста с тази качулка нещо. И ти ми отиваш по принцип. Аз през живота си не съм виждала жена, която да се унижава толкова. Бих напуснала Рая само с краси. Не искам друг мъж. Трябва да си по-категорична, защото така объркваш и двете човека. Аз не знам, защо толкова се чуди как да реагира и какво да направи. Все пак аз ще взема финалното решение и това се трябва да е моят избор. Аз буквално съм като някакво детенце покрай. Виж чак как и светят очите човек. Плана е Киара да отстрани злото от къщата. Опасно е. Тази рокля е фатална. Предчувствам, че и вечерта ще е такава. Не ми е приятно, нали, да влизаш в някакъв скандал с Ана с теб, нали? Значи тая Киара как може до такава степен да не уважава себе си и да е такъв парцал. Ти или си мъж и знаеш какво искаш, или не си. Вече сме се фанали на когото трябва да изиграем. А така... Все пак трябва да покажа коя е кралицата тук. Идва вече твоето приятелка. Така, тук се случва нещо взривоопасно. Габи, спря! Винаги аз печеля.